Здравейте! Днес ще работим с програмата Finale 2002. Програмата Finale 2002 е създадена за изписване на ноти, партитури, всякакъв тип такъв материал. При стартиране на програмата се отваря един прозорец, в който първата препратка пишем заглавието на произведението, което ще нотираме. Допълнително искам да кажа, че предварително, ако пишем на кирилица или на фонетика, ще се изписват символи, които не се разчитат от програмата. Затова хубаво да се напише първоначално на латиница, след което може да се преправи. Ще се демонстрира как точно става това. В първия прозорец изписваме съвсем си случайен характер заглавието песен. Във втория прозорец изписваме името на композитора, автора или региона или някакви отличителни белези, по които тази песен трябва да бъде упомената. Например, пишем народна. В третото поле се изписва евентуално авторските права или правата за разпечатването, аранжимент, нотопис, копирайт, чия собственост са. В случая тези права, които и правата на видеоурока, който гледате, са собственост на сайта gerganov.org. В последната отметка имате възможност да изберете какъв вид ще бъде изгледа на листа, на който ще се пише нотният текст. В случай избираме стандартен лист А4, за да нямаме проблеми след това при форматирането и подреждането на страницата. В два варианта има възможност да бъде във вид на портрет или на хоризонтално разположени редове. Избираме портрет, маркираме Next, след което се отваря прозорец, в който можем да избираме видовете групи музикални инструменти, които да се добавят към нашата партитура. Всяка една от тези групи са изредени музикалните инструменти. В първата препратка са абсолютно всички музикални инструменти, които са в листата. Да не ги изброявам. Втората препратка са включени брас, след което имаме перкуси, в смисъл тимпани, камбани, кристален звук, ксилофон, вибрафон, маримба, бас, маримба и т.н. Другата препратка са перкуси, отметка са перкуси, триангели и всякакви такива варианти на перкусионни инструменти. Drums. Това са видовете комплекти барабани, в които влизат бонго и така подредени полиритмично тези инструменти. Всеки един може да бъде добавен в последната секция и съответно да бъде премахнат, ако сметнете, че той не е необходим за тази партитура ваша. Другата отметка е струнни инструменти, които са арфа, китара, акустична китара, всички разновидности имат тук изключително голямо разнообразие от инструменти. Кейборд, видове пиана, орган, акордеон, челеста, хармониум, синтезайзер, хорус,
или вокали. Тук са включени всички видове гласове, мъжки, женски, с разновидности, които могат да бъдат комбинирани. В случай, че правите партитура, да речем, за един смесен 4-гласен хор, прекрасно могат да бъдат подредени първи, втори сопрано, мецосопрано, контралт, нататък. Или ако правите една партитура за голям симфоничен оркестър, примерно с смесен хор, напълно е възможно да се изгради такава партитура, след което имаме видовете штрайх или стрингс, както се изписват, цигулки, първа, втора, виола, виолончело, контрабас, двоен бас, соло виола, виола да море. Всичко това се изписват като видове, защото финале е програмата, която на разширение MIDI всеки един от тоновете, които се изписват, ще бъде и озвучен в реална височина, както се на музикалните инструменти, гласовете и всички тези групи, които изредих до момента. В случая демонстрацията ще бъде с сопрано. В последната отметка, която е Score Order, избираме измежду обикновено, оркестрал, хорал, концерт, джаз бенд. Избираме обикновените, което в една страница ще бъдат подредени само отделни петолини, няма да бъдат групирани във вид на партитура. Последващия прозорец, който даваме, или Next, имаме възможност да направим допълнително няколко настройки, които са предварителни, и те с тях се съобразява последващата работа при писането на партитурата. В горния прозорец се изписват различните видове размери, които са двувременни, тривременни, четиривременни. Може да бъде и избран размер, който е по избор. Например, по този начин могат да бъдат записвани неравноделни размери. Визирам в случая, записват се броя на метричните времена, в долния прозорец се изписват стоеността на всяко от тях. В случая по избор можем да се запишем, да речем, 7, 8. В прозореца се изписват 7 осминки, а при отборяването на метронома те се отборяват като една последователност, периодична, 7 осминки, без да има акцент и без да бъдат групирани. По този начин може да бъде поставена 7 осми метрична пулсация като цяло, или размер 7-8, който да бъде с тривременна група в първата част, първия дял, или в третия дял. Втората отметка имаме възможност да избираме между мажорен и минорен. Мажорна и минорна тоналност. Като те са подредени, ако знаем в каква тоналност ни е произведението, което ще нотираме, те са подредени по квинтовия и квартовия кръг. В случая записваме, да речем, до мажор, примерно, съвсем така обикновено. И в крайна сметка се явява последния прозорец, в който си избираме по какъв начин да изглежда изобразено нотния текст. Дали да бъде в традиционния стил или в малко по-джазиран, малко по-разнообразен. Избираме класическия стил. Ето, че вече се отвори прозореца на първия ни документ или файл, който работим. Петолинията са разделени. Цифрите, които са в лявата страна на всяко петолиния, отброяват броя или номера на такта, който е в началото на всеки един от редовете. Изписването на нотите става след като избереме от лявата страна
желаната нотна стойност. Например, избираме си или трябва да нотираме в случая с трайност осминки. Мелодията. Произволно ще нотирам мелодия, която не е свързана нито с произведение, нито с нещо, кой знае какво интересно или характерно. Просто една мелодия, която ще бъде в рамките на 4 такта, съвсем като за начало и за обучение. Поставяме нотичката в рамките на петолинието, където трябва да бъде. В случая ние ще запишем мелодията. Фа. Сол. Фа. Виждате, че след като изписахме четирите осминки, оставащите четвъртия на с осмина от такта на 7 осми бе изписан като паузи. Можем допълнително да го коригираме, използвайки гумата в левия край. Стригаме. Избираме си нотната стойност, която е да допишеме съответния такт. Следващия такт. Пак изтриваме това, което е в повече. В края на този такт трябва да запишем нотна стойност, която е четвъртина с точка. За да бъде изписано, избираме цифра 5. Тези цифрички, които са в ляво, могат с тях да бъдат избирани от клавишната, от клавиатурата на вашия компютър, съответната нотна стойност. Или, ако се получава, да речем, в момента натискам цифра 5, 6, 7. По този начин много бързо могат да бъдат избирани съответните нотни стойности и съответната точка, за да се получи четвъртина с точка. Както виждате, на екрана се появява четвъртина с точка, която маркираме в края на този такт. Избираме бялата стрелка и в края на нашата работа, която е първоначалният етап, можем с зелената стрелка в горния край на прозореца или на панела за работа да се прослуша това, което сме записали до момента като нотен текст. Движещата се стрелка се движи и отброява тактовете, които са в последователност, независимо дали сме изписали или не сме изписали, до края на листа, който сме заложили съответните паузи. Това произведение или тази песен, корекция можем да направим на текста. Маркираме Text Tool,
след което се клика два пъти на заглавието на песента, маркираме го, след което се отваря прозореца текст, фонт, избираме го, в отворения прозорец избираме промяна на скрипт, вместо Western избираме кирилик и това, което е изписано, вече може да се пише на кирилица в този отворен прозорец. Само че първо трябваше да го изпиша, за да бъде променен. Променяме заглавието. По същия начин може да бъде променено и наименованието на автора на песента. Както виждате, се отписват и се отбелязват иероглифи. По същия начин отбелязваме текст, фонт и променяме скрипта, който е на кирилик, за да бъде изписано на кирилица. Това е първи урок, който е създаване на файл. Съхраняването на файла може да бъде в няколко аспекта или в няколко варианта. Първият вариант, който се съхранява, е с опцията Save As. Save As е когато се съхранява файл, който предстои да бъде променен, да бъде допълван, дописван, коригиран по някакъв начин. В отворения прозорец първо се записва заглавието, след което има възможност да бъде записан в няколко разширения. Първото е кода, файл, който е работния файл на програмата Finale. В този вариант може да бъде отварян и да бъде добавен, както примерно се работи с програмата Word. Ако примерно това не е готов документ, не искаме да го публикуваме или да бъде отпечатан в вид на друг формат, който е готов за разпечатване, трябва да бъде използвана опцията Print Setup. Избираме каква да бъде настройката, формата 4, Office документ, Image, общо взето излиза в формат TIFF файл. В Print настройките се дава какъв тип да бъде, 100, 200, 300 DPI и в крайна сметка даваме ОК. Къде да бъде съхранено? В случай го съхраняваме на десктопа. И ето го. Крайният вариант в вид на снимка, готовия документ, който сме го изписали. Същия този файл, това, което чухме като мелодия, може да бъде експортиран или да бъде запаметен в вид на MIDI файл, който след което да се използва евентуално като инструментал, като помощен материал, като симбек, силно казано. Но по този начин може да се използва и звука на това, което изписваме като мелодия. Изключително удобна програма, много лесна за употреба и практична за абсолютно всякакъв вид хора, занимаващи се, интересуващи се от музика и желаящи да музицират. Този урок ви е предоставен благодарение на сайта gergamov.org.